Повече от 2000 атлети от 35 държави стартираха в 4-те дистанции на 31-то издание на Маратон София. Организатори на маратона са Столична община, Български олимпийски комитет, партньорство с Министерство на младежта и спорта и Българска федерация по лека атлетика. На старта на класическите 42 км и 195 метра застанаха около 300 състезатели, като най-добрите български участници бяха рамо до рамо с маратонци от Етиопия, Марокко и Кения. Състезанието бе част от кандидатурата на София за Европейска столица на спорта през 2017 година. Масовият старт бе в 9:40, а 10 минути по-късно тръгнаха и участниците на 8 км. Класическия маратон стартира в 10 часа, като стартът даде евродепутатът Андрей Ковачев. Състезателите на 20 км тръгнаха в 10 часа и 5 минути, като старта даде генералния секретар на Българския олимпийски комитет Белчо Горанов. Фаворитка при жените е Зерфе Боку, а при мъжете са кенийците Едуин Кипчумба с личен рекорд от 2 часа 14 минути и 1 секунда и Денис Мусао. Йоу Николов и победителят от 2012 година Шабан Мастафа, които завършиха съответно на трето и четвърто място през миналия сезон, както и шампионката през жените от 2013 година Силвия Данекова, застанаха на старта и се бориха за призовите места. Кениецът Едуин Кипчумба спечели 31-то издание на маратона на София. Лекоатлетът преодоля класическата дистанция от 42 км и 195 метра с неофициално време от 2 часа 19 минути и 6 секунди. Втори на 46 секунди след Едуин завърши Тауфик Ел Бархуми от Марокко, а на трето място на почетната стълбица застана друг кениец Стенли Таурус, останал на 2 секунди от втората позиция. При жените първо място взе фаворитката Зерифе Боку от Етиопия. Тя преодоля дистанцията за 2 часа 40 минути 53 секунди, като изпревари убедително кенийката Розина Кибойно и Тюн де Сабо от Унгария. Най-бърз от българските представители беше Шабан Мустафа, който се нареди седми в крайното класиране с време от 2 часа 25 минути и 1 секунда. Така той си осигури републиканската титла. Седемкратната победителка в маратона на София Милка Михайлова завърши четвърта с време от 2 часа 58 минути и 51 секунди и също заслужи държавната титла. Един от най-успешните състезатели на България в мотоспорта в последните години, Мартин Чой, участва благотворително в маратона, като за всеки пробяган от него километър дари по 50 лева на Центъра за деца с аутизъм. Още 40 души бяха със същата мисия. Победителите бяха наградени от кмета на София Йорданка Фандъкова. Самия маратон привлича толкова много хора, които обичат спорта, които са готови да пробягат на различните дистанции. Но не на последно място, днес е и решаващия ден за кандидатурата на София за Европейска столица на спорта. Смятам, че с това издание на маратона, в което участват, имахме много участници в маратонската дисциплина, 300 известни в целия свят на
that of Michelle at all? It's very nice. Organization was good and well organized. Sofia Marathon is very good. It's very best. I was in Moscow Marathon. Sofia is too good. It's very good. Очи хората се връщат към спорта, толкова по-добре. Да мотивира по някакъв начин хората, които се занимават с масов спорт. Както разбрахте, за всеки един изтичен километър дистанция е подаряват на Центъра за деца с аутизъм и Тацитус по 50 лева. Също с мен бяха включени над 40 служители на дистанция, които бяха записани в най-различни дистанции. И както видяхте, сумата, която събрахме и която ще бъде изплатена от дистанция, ЕКО, се надявам да направим поне едно дете. И съм радостен, че наистина участвам в една такава кауза. Искам да кажа, че на 9 ноември ще взема участие в Атина на маратона с същата кауза. Добре успех! Казвам се Митко Ценов, на 21 години съм, живея си тук, тренирам тук в България и състезавам от 15 години. Да, организацията тази година и предната, като цяло много ми харесва, хубаво е трасето и това ми хареса, че всяка година има все повече хора и все повече желаещи да се пускат на къси, на дълги дистанции, което е хубаво, трябва да има развитие в спорта и се надяваме за напред да става все повече хора да има и повече радостни хора. Yeah.